Импресия в бяло носи заглавието на книгата. Значи това са програмни стихотворения, най-силни, които събират в себе си съдържанието и носят заглавието на книгата. Ти виждал ли си как копринената буба сама плете ефирен балдахин, под който бавно свободата й се губи до триумфалния й пеперуден химн? Дали когато се превръща в какавида, обича своя лъскав бял сътвор или в съня мечтае да се види политнала в приказен простор? Дори не знае, че когато се събуди, ще има малки немощни крила. Нещастна, бедна бяла пеперуда, тя дълго само черви е била. Черви, каселица.